Те твърдят пред вас, че няма разцепление. Казват, че всичко, което виждате, всъщност е лъжа. Но точно с това ви заблуждават. Всъщност, нищо не е толкова отекчително, колкото слушането на празни приказки. Защото докато говорят за единство, реалността е друга. Разделение, репресии, насаждан страх и удари. В реалността, ако не се подчиняваш, биваш потискан, репресиран и мачкан. В това е тяхното единство. В диктатурата. Докато обещават мир, всъщност подкрепят тези, които убиват твоите братя и сестри. Трябва да го кажем пълна подкрепа на Израел в тази ситуация, за това, което се случи. Лъже, предава, притиска. Това ли е човекът, който ще защити твоите интереси и за когото да гласуваш? Достатъчно лъжи и подтисничество. Време е да се събудим, за да се изправим срещу тези, които лъжат, манипулират, мачкат и нанасят удари до кръв. Нашите деца заслужават бъдеще, свободно от страх и предателства. За нашето бъдеще. За нашите мечти, за нашата свобода. Гласувайте с номер 13. За истината. За достоинството. За нашата борба. Запомнете, има само един избор. И това е АПС. Няма да има обединение с предателите след изборите. Ако някой твърди това, лъже. Алианс за права и свободи. Ние сме гласът на правдата и свободата. Ние сме единственият път към достоинство и равността. Не се поддавайте на лъжите. Бъдещето е в нашите ръце. Гласувайте с номер 13. За права, за свобода, за истинско бъдеще.